Здравейте, аз съм Кат от Картишотите. И днес реших да ви покажа някои от моите инструменти, тъй като възникнаха доста въпроси по повод така наречените списъци за начинаещи с материали, които публикувахме тези дни в Картишок. Едно от нещата, които исках да ви покажа, това е гилотината, която ползвам. Едно огромно чудовище. За доста хора това би било неудобен вариант. Тежка е определено, формата А3. Но за мен е незаменим помощник, особено при по-големи проекти като албуми, които трябва да режеш доста дебели картони, мукави и подобни. Така че това е, така изглежда гилотината. Наистина огромно чудовище, с което трудно се работи, но пък да, аз не бих я заменила. Може би, да, за картички не е толкова удачна, но както казах, за по-големите проекти е незаменимо. Другото, за което бихме искали да, така бих искала да ви кажа, това са дъските, които имам. От човек, който лично е фен на прецизното и точно мерене, аз от самото начало си взех гилотина, за да мога да си правя основите, и това, което ужасно много исках, е дъска, с която да биговам хубаво, защото всички знаете, че едно биговане не е добре направено, въпреки че имах такава биговачка и тези, които са топченцата, уредите за ембосинг, никога не успях да постигна прекрасен ръб на картичките, което ги правеше да изглеждат непрофесионални. Сега вече съм открила готовите основи и този проблем ми отпадна, но на времето ми беше много важна тема, каква точно дъска да си взема. Взех си първоначално тази лилавата, на крафт, която е на Crafter Companion. Доста хора си взеха и подобни куфари, но аз лично винаги съм ги намирала тотално излишни неща. Да си призная, за биговане на картички така и не се научих да я ползвам, въпреки че има някакви определени разграфения, както се вижда доста и тързана моята. Използвах единствено за 3-фолт тройно сгънати картички, там наистина е удобна, но останалите неща от тази страна на дъската никога не съм ги ползвала. Използвах и основно за кутии. Тя е направена така, че от едната страна е измерено за капак на кутията, от другата страна за основа на кутията, и те могат чудесно да се затварят. Достатъчно единствено картончетата, с които тръгваме, да са еднаква дължина, еднаква широчина, и тогава просто избираме колко високо искаме да е кутията, въртиме съответно. Аз вече забравих. Ето, направила съм си едно разграфение, защото редовно ми се случва да забравям кое колко сантиметра е, а те са презинчове. Така че ето така. Извинете фотографът ми, оператора ми. Така, ако се случи така, че картона не е правилно изрязан изначално да е еднакъв, кутията не се затваря както трябва, но ако сте си премерили нещата добре, се получава една ето такава кутия, може ли ножичка, която кутия единствено трябва да разреже мъгълчетата и да я залепим. Страшно бързо и лесно се правят подобни кутии, ако правите често, аз не толкова, но въпреки всичко ми влиза в употреба. Ето, кутията е сглобена за много време. По същия начин от другата страна, ето така, виждате, стандартна кутийка. По същия начин от другата страна се прави капака на кутийката и се използва за доста неща. Аз така съм си съхранила голяма част от древните неща, които ползвам в моя работен кът. Така че тази кутия, наистина тази дъска, определено е препоръчвам за подобен вид кутии от две части. Следващата дъска, която си купих, много време се колебах дали да си я купя, защото аз не обичам да меря прецизно неща и съответно ми се струваше абсолютно излишно да имам подобен продукт, който всичко е размерено до точни милиметри. Трябва да си призная, че се оказах права в частта невъзможност да измеря точно, но въпреки всичко дъската е забавна и си я ползвам с удоволствие, специално за пликове. Това е на William Memory Keepers, която се води 1-2-3 punchboard, има подобни на Stamping Cup, на други фирми, само за пликове, тази се води комбинирана за пликове, панделки и кутии, но всъщност и нормалната дъска за пликове също може да се постигнат тези допълнителни неща, просто тук е уразмерено. Трябва да призная, че съм страхотен фен на тази марка, защото тяхните неща са страшно лесни за ползване, направени са наистина дурако устойчиви. Имаме размери в инчове, имаме и такива в сантиметри, има точно ясни указания кое след кое се прави, така че въпреки че на мен безкрайно сложно ми изглеждаше изначално, вече дори успях и аз да запомня кое как се прави и да мога да си сгубя доста приличен плик, особено когато е триизмерен. Това е доста лесно. Пак казвам, трябва да се внимава точния размер. Те са разписани до милиметри, който да си вземе човек, за да може да си сгъне доста добре плика. Хубавото е, че имат място за биговачките, аз обикновено ги губя. Така че тук няма как да я забравя при условие, че е подпъхната.
И пликовете се правят наистина лесно. Единствено, ето така, използва се. Има един пънч, който позволява да се прави едно, ето такава извивка. Този пънч всъщност е едно от любимите ми неща в тази дъска. Аз го ползвам страшно много за джобчета. Такива, които правя за албумите, за да може да се вижда. Винаги съм се чудила как да изрежа точно този отгоре ъгъл, за да може да се вижда, че това е джоб. Сега с помощта на този пънч много често изрязвам подобни джобове. И картичките също намирам приложение на пънча. Харесвам ми определено. Другия пънч, който има в този комплект, това е пънча за заобляне. Той позволява да се правят ъгълчета. Той също е доста полезен, въпреки че има няколко пънча за заобляне. Този също ми харесва като резултата и страшно лесно се работи с него. Така че реално дъската ми е полезна именно и с тези допълнителни екстри. Освен факта, че може да си направи човек пликче, което казах ми става сравнително лесно. Единствено трябва да сгъна, даже ето как става триизмерното пликче. Има си две чертички, които трябва да се сгънат. Няколко пъти се върти, така че във всяка страна да се получи тази сгъвка. Разбира се, пак трябва да сте прецизни и да внимавате къде точно си държите, да спазвате точно инструкциите, къде точно ви е линийката, къде да биговате, къде да натиснете. Нещо, което аз обикновено не се старая, разбира се, толкова и ми се случва да повтарям пликове, защото не съм ги оцелила от първия път. Но като цяло лесно се запомня къде какво трябва да се направи и се получава една такава картинка, която само трябва да сгънете. Ако тя е за пликове, които са по-обемни, има разстояние, така че не може да го направите. Ако е за нормалните си пликове, просто само се сгъвате, залепвате и след което имате готов плик. Ето. Разбира се, ето, бързо и лесно. Наистина, дори за мен става доста лесничко. Ако искате да е с обем, просто залепвате по втората линика, която сега направих заради обема и това е. Дъската е лесна за ползване, инструкциите са написани разбираемо, има още доста идеи, които са в самата книжка, която върви с нея. Има мерки, както казах, и в инчове и в сантиметри, което е удобно. Единствено трябва да мерите внимателно, за да станат нещата. Заради именно този пънч, както ви казах, се така полакомих абсолютно излишна покупка да направя, каквато е покупката на третата ми дъска. В своя защита ще кажа, че всъщност намерих и други приложения, освен пънча. Ето, тя е на Artemio. За нея ви писах в списка на необходимите материали за картички, че би било покупка от първа необходимост. Тя е A5 формат. От другата страна е разграфена, така че може също да се използва за пликове. И тук да си ембоснете някакви сърчица, цветенца и така нататък, да си призная, в тази част едва ли ще използвам, защото ми се струва доста сложно да те първа да науча и това, при условие, че имам и друга дъска. Но частта, която е разграфена за биговане и пънча, са неща, които със сигурност ще ползвам. Частта е с сантиметрите. Единственият проблем е, че е малка на размера А5, но пък от друга страна ето сега картичка 4x6. Просто трябва да си намерите 4 см. Да си я биговате, страшно лесно и удобно. И вече имате готова основа. Ето, която има добре направен ръб. Разбира се, ако преди това сте си измерили картона да ви е точен. В моят случай леко стърчи. Но ръбът, както виждате, става прилично лесен. От другото, което може да се ползва, когато правите албум и искате да имате хармоника, там, нали, знаете, налага се да се сгънат през определени сантиметри. Доста лесно е на такава дъска и факта, че именно е малка, не взема толкова много място. Тази на Марта Стюарт, да речем, е доста по-голяма. Или позволява лесно да се бигова, когато да си правите хармоника. Сигурно си има и други приложения, но не съм се задълбавала да мисля чак толкова, за да мога сега да ви ги изброя. Ето, хармониката става бързо и лесно. Това, което ме забавлява повече, определено е пънча, който е отделен и аз постоянно го държа вече на бюрото си. Функциите му са същите като на другия. Едното е ъгълчетата, както казахме, прави ги заоблени. Ето така, което много ми харесва в ефект. И другото е именно това прозорче, не знам, палче, което се получава, когато прави джобче на картичката и за други ефекти. Така че на мен ми харесва именно тази част. Ето как изглежда, когато е сгънато. Може лесно да се види, когато има джобче. И това определено за мен е причината, поради която си купих малката дъска.
Със сигурност ще използвам и функциите за беговане, така че, както и частта, с която е измерена в сантиметри и в инчове, доста удобно ми изглежда това разгладяване. Така че това всъщност е последната ми покупка по отношение на дъските и се надявам наистина да е последната такава. Надявам се да ви е било интересно и да сте си извадили съответните изводи, кое е най-добре за вас самите, кое бихте използвали и кое не. Ако сте начинаещи, със сигурност ще се лутате като мен доста време. Ако сте напреднали, вече си знаете кое бихте използвали. Така че, желая ви успех в пазаруването. Това е всичко от мен. Катът кратишатите.